пак и се зарежда на 100% човек. Кара ти приятел снимка на рисунка, която съм нарисувал за теб. АБВ-то казах. Мега забъркан трата, а? Аз получих съобщението от The Best Player, той ми прати и това. Някакво интро, после го видя, видях, че ми дойде съобщение. Intro Productions. Така. Преди да почнем, искам да ви кажа на двамата. Мале, какво става тази карта, ме? Че... Ефно спринча на първо място. Дано. Дано. Ама надаш. Ама надали. Надали. О, аз се загледах нещо в стъпи. Така, какво виждам? Така. А, това масакро много бавно да поставя, ме. Тук какво виждам, Васе? Ей, Иляки, какво прави? Орайч. Абе, Иляне, защо така е? Ей! Вишки! Айде, бе! Айде! Оцелях! Бабай! Ай, то това е много гадно, че. Ужас! Уху! Повече да кажа, че ще бърна на първо място. And I'm first. То това е много въртко. I'm going down for it! Трябва да си професионалист, не знаеш. А, да. Чао. Е, колко да си професионализи, Саша? Оооо, аз човека право прелетях тук, на трето място съм. Аз търкам гуми. Не знам какво става, брат! Тига е! Карам! Добре, човек, таз кой тур, какво става, бе, човек? Ще я метна през прозорите, че ще кам, бе. Дай, хвърля, брат! Какво става, бе? Какво става тук, бе? Добре. Какво става, бе? Ти вече... Пак ли лоурайд? То тук са много лоурайди. Е, хора, гледате, днеска ви вика ShadowHex на стрима. Утре ви вика госпожата. Това си ти, на кое място си? First place! Май, аз по трия. О, аз виждам някой, не знам кое е това. Ефено спринт. Ем, кое място си? Мале, това е бас якото състезание! Или, ски, къде съм аз, човек? На 8 място. Не! Добре! Леле, I believe I can fly, брат! Кой е зад мене, бе? Леле, трима е зад мен, човек! Фак! Чек, той тук нагоре, надолу, наляво, надясно, какво става? Аз не мога да разбира на къде караме. Трябва да трябва да правиш. Да. Айде, бе, 10 минути падам, какво е това, бе? Няма ли... Ей, вие сте много близо зад мен, бе! Лошо! Това, бе, знам, аз ги виждам. Как? Лошо! Аз не съм много далеч от всички човек. Е, няма лошо, бе, брат. То това е за добро. Така е. Мале, покриви, по какво ли не лазим? Абсолютно. Еее. Уууу! Е, това вече наистина да лети с колата е най-якото нещо, човек. 27-ми чекпоинт съм аз. Пау! Има още много обаче. Човек, много пало летия. Баро. Леле, тук има трипъл лупинг! Това ще го направим първи път, нали? Не знам трипъл мифа, обаче... За всеки случай ще го пусна, че... Да взема нова позиция. Аз щях да го фейлна за малко. Човек, бях много близо до фейла! Това е таз клави, човек, бе. Масакро! My love! Масакро! Добре, без проблеми. Без много проблеми. Аз пушек тука. Да бе, мене много... Аз ще настигнах Дримъра, човек. Много за... Еее, монстър, алетна! Сад! Идвам. Бъй, а да, бъй. Смятай. Ще много малко, ако настигна Дримъра... Стига, бе! Защо излязах, бе? О, ето го! Ето го! Finish him, bitches! О, да! По скайпа. Ама не ми прати имената, а директно скайповете им прати. Ако се сещаш как става. Аз ви казвам, това ми беше края вече. Yeah. Те 20-10-та най-бърза монстър е, брат. Не ме интересуват твоите научни изследвания, коя е най-бърза и коя не е. Това е Т-20-то, брат. Какво направи, бе? He's flying! Не, брат! Не, брат! Аз ти помогнах! Чай са! Лети, кола! Виж го, бе! Васето искаш... Добре, аз съм първите си казах. Аз съм третите, за вас съм, е. Тугудук. Какъв е този, бе?
Пасти го сега, ще го гора, ще го пребия. Айде, довиждане. Айде, давай за ти, защото си много нагъл. Е, пас. Уху! Е, това е това. Това вече не знам, човек. It's getting crazy. Е, как ще изи гейм, човек? Гледай, всички се мята тук. Айде, тя тази... Ей, Лянка! Таз пак, човек. Лянка! Не ми се дъхай, бе, брат. То, хекса. Охоу! Айде. Остава! Ей, монстър е, брат, отдей издикваш! Иляк, ти си на трето място, луд! Как в трето име, втори съм аз, бе! Иляне! Вече съм първи, бе! Стига, бе! Добре, как се върти тази колай? Какво става тук, бе? Ай, ти не можеш да караш, бе, Крис, ти не можеш да караш. Как да не мога, бе, човек? Глед. Оу, так четвърти, бе! Това е вече късмет, човек, няма. Ееее! Брат, какво ме направихте, бе? Защо ми направиха преса? Оф, е Васе, факаното. Васе, гледай как те минава. Газ. Васе, видя ли как те минава? Умри! Глед. Добре, ляво, спирам ляво. Това е. Джънк, мънк, рънк, дай газ. Не. Ай, то шо всичко наобратно, човек. Аз съм трети. Къде да знам? Аз вече през последното състезание съм на първо място и сега ако завърши по-назад направо ще откача. Аз съм първи, че. Аз съм втори. Този Ляк, път избираме. Как трябваш да пребърш? Монстра се обърна! Е, това е. Виж какво става, а? Добре. А? Това ще изпревара. Не. Не. Ей, Ляре, ти си ненормален, бе! Къде, сине? Фак. Какво стана, бе? Пак съм... Фак, бе! Чакай, синко! Не се радвай! Ай, пистия с хирели тука, бе! Не се радвай! Ай, човек падна, бе! Къде? Чуди, бе, Ляре! Не се радвай! Ай, ви се радвате, ма Evenu Sprint пак идва, е. Пак е град. Бум. То това е T20, много гадно е, човек. Добре, това T20 не е ли по-бърза кола, е? Аз съм T20, човек. Ти с кое си? T20 съм. Не знам, човек. Зимата, кога ми зима тук? Ви, кои сте, BalMP, Shadow Kicks, Mall Shake, ама... Стига, бе! Ех, той е първи, Васко. Аха, първи, друг път. Разкарай ми се, ей! Монстър е зад мен! Първи накрая! Е, тежка! Не! Стига! Пак тъпата клавиатура ще е метна през джама, че ще си кава? Фак. О, монстър се завъртя, минах от него и ти се завъртя! Минах на теб! Не! Газ! Фак! Стига, бе, защо? Не! Ай, лякър е, че не иска бързо, човек. Фаак! Всичко да се опира до скил. Късмета ми умря! Ай, този няма да се престане да ме бута, човек. Е, монстъра много дърпа, бе. Какво прави този човек, бе? Бре, виж всички ме бутат, бе. Ай, така, обърни се. Това служаваш. Ей, остават още 3 чекпойнта! Не! I'm summoning. Не, монстъра ще вземе победата. Стига, бе! Чак, аз искам тройката! Как отпадам лични причи, честни гавам, фак. Хе-хе-хе, трет съм и аз! Добре, кроооо! Пауър! Леле, аз съм трети. Аз съм първи. Смятате ти, човек, виж от кога си почне GTA, още не ми е заредило. Еееее, взех буста, сериозно. Хе-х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 е
Оооо, какво приземяване само. Ой, аз се свърчах! И аз се свърчах. Аз си мислех, че можем да се удариме в... Ами аз така мислех и паднах. Какви са тия спирачки тука, бе? Жития. Фак! Нидей! Добре, аз съм 6-ти. Аз съм 8-ми. Не! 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 5-ти съм, добре. Види сега сериозно на карта, че ех направо. Той пич ми се телепортира! Как се бил? Е, брат, завойте! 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 Управи си завойте! Хора, преха тия, бе!
не може. Добре, да ти факам късмета. Мерси за лута, бро. Тука някакъв шиба много здраво. Ти кой си? Аз съм осми. Уш. Спри да ме буташ, бе, брат. Кой си ти, бе? Аз съм седми. Ами не, на завоите винаги ме шибат. Абе, тука много завои, много чудове. Това е бас бъркотията. Ох, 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 каква груба, каква груба грешка. Груба, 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 груба грешка. Аз съм пълен идиот. Пълен идиот. Пак. Пълен идиот. Пълен идиот. Аз съм осми. Рампичка. Рампичка. Аз съм пети. Аз съм пети. Оу, ея. Вау! Вау! Чакай да го спуста. Аз съм трети. Трети. Аз съм четвърти. Добре. Пак е добре. За теб съм да знаеш, след малко ще ти взема буст. Гери, аз да не ти взема от главата. Ужас. Ей, сега ти взема от буста, човек, да знаеш, предупреждавам те. Е, не, не. Това не беше голям спок. Надеждата умира последна. Остана тук. Добре, пред мене са Дримъра и Мегафликса. Ай, ви, кой мислите, кой мислите за това, за Windows 10? Як е, ама не ми се дават кините. Точно тали буста да трябваше, бе. Добре, изпреварите. Чай, не ми се радвай. Не ми се радвай, защото съм за тебе. Е, сега ще дигна в скайпа, чухля. Леле! Ей, това много ме прецака. Кво стараме, човек? Не, не го взе! Не мога да се разпълна! Не мога да се разпълна! Ей, сега ще дума. Пак съм четвърти, пет. Стига, бе. Стига, бе. Това не е сериозна работа, човек. Какви са тия тук спирачки, бе? Не! Колко чекпоинта? Ахо, то остава точно доста. Айде. Еее! Аз се знах, че имаше спиране, човек. Много здраво се прецаках. Охо! Аз отирох в комшиите, бе, брат! Стой! Стой, не ме бусвай, бе! Не ме бусвай, защото тука ще се прецакам. Мале, това тук е много кофти. Ох. Браво, че имаше спирачка, че е. Еми аз май съм трети за сега, пък не ми се вяра до... Гледам се пет. Абе, то минавам от... Не, не, не е това началото, не е това началото. Ох, тука как можеше да се закача много грозно. Абе, къде то чекпоинт? Оу! Оу! Оу, тия ги много мразя! Леле мале, тия са минавам мразите. А, то пич го настигам. Еба си якото. Айде бе, няма ли да сгафи някъде, бе? Еми да, тук един май сгафи и аз съм зад него. Дримъра. Ох. Не! Фак. Да. Место не! Фак. О, хубаво, че имам голяма предина. Хубаво, че имам доста голяма предина и сел съм трети. А, аз се опитах да не го бутна, защото щях да го бутна, ако бях минал там. И за да не го бутна и... А? Ще го бутнеш. Е, да бе, няма го бутам. Аз опитах да го задмина деликатно, обаче това деликатно свърши в чимиширите. Аз почти настигнах четвъртия. Той първия мега хекса, няма шанс да го настигне. Той ако не е завършил още. Добре, почти го настигна, трябва да му взема от буса и ще го изпревара. Яката Just Subscribe, мерси да съм бро, 5 съма днес! Холи фак, какво става днес? Не навикаш, разконцентрираш ме! Лав за те, бро! Ще да го изпреварам, а... Мерси за ресъба! А съп, ресъп, да, съп е, ама... Прецакаме! И фак. Еми, добре! Ще завършим трети! Мерси за лута! Какво става днес, бе? Пет съба, holy fuck! And finish him, bitches!